Минахме в Плоещ, в Румъния и там се събраха към 5000 българи от всички краища. Имаше и от тук, от нашите места, мнозина. Събраха ни в 6 дружини и всички под руска команда с генерал Столетов. После се събрахме до към 8000. Имаше между нас всекакви люди. И учени, и прости, и дюкенджии, и градинари, и всекакви работници. Народ, всекакъв. Идваха и други да се записват. Много още. Но дойде команда. Стига са тия българи. Руският цар има войска. Преминахме Дунава след руската войска, а идаше много войска и след нас. После ние минахме под командата на генерал Гурко. И никъде турците не можаха да устоят срещу руската сила. А и ние вървехме навсякъде с русите. Минахме през много места. Превзехме Велико Търново, старата българска престолния. Минахме през Стара планина. Познахме, що е глад и жажда през уния юлски дни. А се случваше да останем без патрони, само с ощиковете си срещу турчина. Не знам дали се боят от нещо тия руски люде. Не се плашеха те ни от глад, ни от жажда, ни от куршум. И ние с тех, и ние. После той разказа и за битката при Стара Загора. Ние търсихме да се срещнем с Сулейман Паша. Взехме Стара Загора и минахме в полето надолу. Ехе, широко, широко поле. А срещу нас безбройна турска войска. Не даваха и телесно царството си, а беха 7 пъти повече от нас. Те се дигна срещу нас, с нозе да ни пригазят. Скачем и ние, на щики, с пушките, с ощиковете, с ножове и саби, с ногти и зъби. И пак се дръпнем повалени и двете страни. А между нас остават натръшкани из полето стотици мъртви, и техни, и наши. Кой знае колко пъти се дигнахме така? Не мислиш дали ще умреш или ще останеш жив. Искаш само да убиваш все повече. Искаш само да надвиеш. Там между нас беше подполковник Калитин, руски офицер. 2 пъти го раниха и той не излезе от боя. Знаменосецът падна, към знамето посега турци, хвърли се към него подполковник Калитин, дигна го. Вперед, ребята! Ние всички след него. Как ще се жалиш? Убиха го там, загина там Калитин. 4 часа се бихме в самия град. Не можеш да ги спреш. Убиеш един, 3 се хвърлят върху тебе. Даде се команда за отстъпление. С нас се дигна целият град. Жени и деца бегат. Гореше и градът. Турците ще помнят този бой. И ние ще го помним. Останаха там много наши другари. За нас генерал Гурко каза: Вие се показахте такива герои, че целата руска армия може да се гордее с вас. Вие сте ядро на бъдещата българска армия. Ще минат години и тая бъдеща българска армия ще каже с гордост: Ние сме потомци на славните защитници на Стара Загора. Това запомних аз дума по дума. Овчаров млъкна и стоя тъй, сякаш още се вслушваше в думите на руския генерал. Аз се кутрех му подаде кутията си с тютюн. Бардарски се обърна към Васил Башнаров. Разкажи и ти нещо. Къде си бил? Ние тук не можахме да ви видим, не можахме да ви посрещнем. Разказвайте поне да чуем. Младият опълченец взе кутията да си свие той цигара. Някогашният му учител се навъси. И ти ли пушиш? Васил дигна към него хубавите си млади очи. Знаеш ли, учителю, дълго време там, в Русия, при много случаи, като че ли, все още чува гласа ти. Ти ме получаваш и там, кое е добро и кое е зло. Вервей, пред цялото време там се не решавах да запуша с другарите си. Все чувах твой глас. Тютюнът е отрова. Но войната промени човек. Той смукна от цигарата си 2 пъти едно след друго и продължи. Аз се записах опълченец в Киев. После нашата дружина мина под командата на генерал Радецки, а ни водеше пак генерал Столетов.
Минахме през цяла Мизия и се спрехме на Шипка. Голем проход по средата на Стара планина. Оттам стръмно надолу се слиза в Средногорието и още по-нататък в Тракия. Не бехме ние много войска на Шипка, руси и българи, а беха ни сложени на такова место. Дочу се по едно време, че срещу нас иде голема турска войска. Беше през първите дни на август. Ще изгорим по нагорещените камънаци. Виждаше се, наближаваше към нас голема сила. Позасилихме ние позициите си. Чакахме да ни дойде помощ. Започнаха да се изкачват нагоре към нас най-напред бежанци от тракийските села и градове. Хиляди оплашени люди с допитъки по къщнина. Кой каквото успел да дигне. Надолу по полето се дигнаха стълбове дим. Гореха нашите села. А по пътищата се дигаха облаци прах. Движеше се насам многобройна турска войска. Към нас се приближаваше Сулейман Паша да пробие тук нашите линии, да мине планината, да се съедини с Осман Паша в Плевен и с друга една голема турска армия на река Черни Лом. На такова место бехме ние, а никаква помощ не ни идваше и останахме сами да посрещнем армията на Сулейман Паша. Не беше много сгодна и позицията ни. От двете ни страни се издигаха големи височини. Каменисто беше и не можехме да се окопаем по-добре. Но под нас беше много стръмно и ние се готвихме да отблъснем турците. Надолу всичко се виждаше. На 7 август, при вечер, долу по Чернелта Скер. Едва сега видехме колко малко сме ние горе. Турците беха 5 пъти повече от нас. Той млъкна. Стаята беше тихо. В градината вън шумолеше нощен ветрец. Тихо шушнеха младите листа по дървесата. Вардарски не се сдържа. После? Васил Бършнаров продължи и сякаш не бе спирал. Турците започнаха да нападат сутринта на 8 август. И право срещу нас, център, лазеха нагоре по цели тълпи. Ние ги посрещнахме с огън, с пушки и топове. И колкото гърмят пушките и топовете, планината ги засилва и ги повтаря още повече. Приближават се турците. Почервене всичко пред нас от фесове. Лазят нагоре, но изведнъж някаква сила ги блъсва назад. Не могат да преминат през нашия огън. И пак отново започват. Те се дигнаха срещу нас 6 пъти едно след друго. Пушките ни се нагоре щиха. Не можем да ги държим вече в ръцете си. Тогава започнахме да търкаряме надолу камъни. По-големи, по-малки, пък и цели канари. Камъни, дървета. Убивахме, мачкахме, а турците като да извират. Те вече стигнаха позициите ни, ще влезат по копите и тогава ние се хвърляме на щики, куша за куша. Така цел ден. И на другия ден паднаха мнозина и от нас. На третия ден ние се видяхме вече обградени, оставаше само да измрем. Не ни оставаха вече и много патрони за пушките. Свършваха се и камъните и дърветата много. Тогава започнахме да хвърляме срещу турците и телата на убитите наши тогари. Сулейман Паша не биваше да мине през Шипка. Най-сетне тъкмо в най-тежкия час дойде ни помощ. Колкото имаше казаци с коне, спуснаха се към другата страна на прохода да посрещнат нашата войска и качваха на конете си отзад по един пехотинец, за да стигнат по-скоро до нас. Още скачайки от конете, хвърляха си новите боя. Турците напираха още 3 дни. Напразно. Стърмината надолу почерне от турски трупове. Сулейман Паша не можа да мине през Шипка. Но боевете за Шипка още не беха свършили. Васил Бършнаров отново посегна за цигара. Всички наоколо чакаха нетърпеливо да я запали и да продължи разказа си. И пак Вардарски не се сдържа. После, Василе. Да, после. Подзем младият опълченец. После дойде най-страшното. Турците не предприеха нови нападения срещу нас, но беха ни обградили от 3 страни и постоянно ни обстрелваха. Бързо мина летото горе, планината, и още през месец септември започна да ни мъчи студът.
Не беше толкова страшно да се биеш с врага с пушка в ръка, да го срещнеш с гърди с гърди. По-страшно стана, като започна зимата, които беха дошли тук. Задуха ветър. Дни наред не можехме да се покажем от окопа. Ще те отнесе. После започнаха и снежните бури. Немахме ни топли дрехи, ни здрави обувки. Хранехме се повече с сухари. Не хапахме топъл залък. Не можехме да палим и огньове. Дрехите ни замръзваха върху нас. Не можем да се движим и който падне в снега, не може да стане без чужда помощ. Порите на шинерите ни не се свиваха, а се чупеха. Събирахме се на купчини и се мъчехме да се стопнем взаимно. Нямаше къде да се скрием от студа. Колко пъти намирахме в снега замръзнали часовои. Големи беха страданите ни от студа. Но още по-големо беше търпението на руските войници и на нашите. Да, и на нашите люде. Учителю, протегна младият човек ръка към Вардарски. Там ние издържахме с търпението си. И вервай, по-трудно е да покажеш търпение, когато е нужно, отколкото да излезеш и също самата смърт със щих в ръка. Той въздъхна издълбоко и негли беше пак там, на шипка, страшната зимна буря. Бързо привърши разказа си. Той срещу нас сега беше весел паша. Настанил се бе при село Шейново, подножието на прохода. Руси и наши минаха планината влево и десно от шипка и генерал Скобелев удари турците в лагере. Ние се спуснахме отгоре. Весел паша се предаде с 22 000 аскер и 93 уради. Планината бе премината пак посред зима и от генерал Гурко. Турците не можаха да се спрат вече никъде. Ние ги преследвахме по петите им чак до Сан Стефано при Цариград. Сега Вардарски, Аце, Атанас, Стойко обърнаха жадни очи към Търковелев. Нека разкаже и той за войната. Остана тя далеко от мина. Да чуете поне заглъхващи и тътнеш. Като е за стути зима, започна Тръпко, но изведнъж промени приказката си. Ти, Даскале, и ти, Аце, вие помните двамата уния руснаци, които бяха дошли тук за панира и нели аз заминах с них. Заведоха ме те чак в Русия, и аз веке не се отделих от Павел Сергеевич. Помните ли гоня, по-слабички. Той беше офицер. Нареди ме там да работя. Баща ми имаше голема градина край Киев. А щом се обяви войната, аз спах с него. Искаше да ме вземе като вестовой, но аз казах, че искам да вървя с пушка. Ну, хорошо. Ще воюваме за освобождението на България. Чак през път ще идем. Убиха го него при Плевен. До мене падна. Подигна го мъртъв. Предаде се Осман паша, взехме Плевен. Нашият полк мина под командата на генерал Гурко. Още не бехме се съвзели от битката при Плевен, даде се команда за два дни да минем Стара планина. Тръгнахме. Войска, топове, коне. Ние се нагоре. Студ, камъни, дърво се пука. Газихме снег до пояс. Такъв студ, а от тебе тече пот. Войници хвърляха дрехите си, торбите с сухари. Започна буря и всичкият снег се дигна от земята. Завърте се, в очите влиза, в носа не можеш да дишаш. Изкачихме се по една стърмина и вървим един за друг. Тесна е пътечката и плъзгава. Тук до нозете ни, зей пропаст, не се вижда докъде е надолу. Чуваш, писне некой, преметне се и изчезне в пропаста. Тесно, плъзгаво, а ветърът те блъска право пропаста. Страхът те лови за нозете, лази до сърцето ти чак. Некои от войниците се уловиха за опашките на конете, за стремената и хана горе. А стоповете, каква мъка! Генералът казал, със зъби макар ще ги стегнете нагоре. Теглихме ги, дърпахме с въжета и пазехме повеки от людите. Къде бе с них, бе стопове? Плъзна се един надолу, премаза двама, а други двама държат
не иска да изпуснат лъжето, повлече ги то под пропаста. Памагла, тук връх ли ти, не можеш нищо да видиш на две крачки. А как нощувахме там, плената, без огън, без подслон? И сега ми става студено, като си спомням. Засмя се тръпко и бързо добави. Но минахме планината. Превзехме София. Ударихме после към Цариград.